Гарван грачи на комин. Кума лиса точи млин. Кумчо вълчо от гората носи за пеща дървата. Саю баю пъща пали и на другите се хвали. Работ ли съм за шестима. Аз съм майсторът на млина. Без пещ хубав млин не става. Молчи, Заю, виква Лиса. Тъй не думай, засрами се, че без моите ръчички ще преглъщаш сухи трички. А дървата кой донесе? Кумчо вълчо се намеси. Но за млин не се придиря, па и род сме най-подире. Гарван грачи на комин. Лиса носи топъл млин. На софрата го поставя кани вълча, кани зая. И залапват три мамлина, срещат новата година. Гарван грачи на комин. И аз искам топъл млин. Кума ли се му отвръща? Заповядай в нашата къща. И Гарван чудолетява, но готово се гощава. Па за новата година, както му обичаят, Дига тънка дреновица, вълча лиса, зая, ред по редом ги изрежда, суровака и нарежда. Сурва, сурва година по вълчова гърбина, по лисени краченца, по зайови ушенца. Да ги злото забрави, да сме живи и здрави до година до амина, да похапнем пак от млина.